Реалността често ни поставя в опасни ситуации, свързани с живота и здравето ни, в които от бързите и правилни решения зависи успешният изход. Но здравето ви е безплатно, казва известната българска астроложка Силва Дончева. И книгите и вербална хомеопатия и спешна помощ с вербална хомеопатия ще ви дадат възможност да му се радвате дълго и пълноценно. Това са две отделни, но взаимно допълващи се издания, разкриващи в детайли метод, чрез който човек самостоятелно и за секунди може да приготви хоми... Патичен препарат, без ограничения в нивото на разреждане. А така и да постигне безплатно за видно здраве, което да държи в собствените си ръце. В книгата Вербална хомеопатия ще откриете кои са основните приложения на вербалната хомеопатия, видовете заболявания, на които може да се повлияе чрез нея и какви са необходимите разреждания в комплексите. А книгата Спешна помощ с вербална хомеопатия е препоръчителна за тези, които вече са се убедили в силата на метода, защото е с практическа насоченост и съдържа комплекси за множество състояния. Вербалната хомеопатия е хомеопатия на словото. Тя се основава на думите и на паметта на водата и е метод, чрез който всеки може да си изработи индивидуални комплекси. А изданията «Вербална хомеопатия» и «Спешна помощ с вербална хомеопатия» са тук, за да помогнат на всеки от нас в овладяването на това наистина чудодейно средство за здраве и пълноценен живот.